Здравейте! В това видео на вниманието ни е въздушна, ажурна и пухкава плетка с вертикални пътеки от плътна част с 3 бримки и ажурна с 1 бримка. Мострата ми е от мохерна прежда и тя представя най-добре тази плетка. Плете се рехаво и с куки по-дебели от препоръчаното. Схемата е от 4 бримки и 2 реда и имаме 3 бримки за симетрия. Започваме. Първи ред от лицевата страна. Имаме 2 крайни бримки, след което следващите 3, които са в плътната част, изплитаме последния начин. Изваждаме една дълга бримка пред тях, наметка, влизаме в трите и ги изплитаме лицево за задната стена заедно. А тази лицева бримка сваляме с наметка. Следват 3. Изваждаме дълга бримка, наметка, влизаме в трите и ги изплитаме заедно лицево за задната стена. Сваляме с наметка. Изваждаме дълга бримка, наметка, влизаме в трите и ги сплитаме лицево заедно за задната стена. Сваляне с наметка. Изваждаме наметка, 3 лицево. Сваляне с наметка. И така продължаваме до края на реда. Втори ред от опаковата страна. 2 крайни бримки, след което 3 опакови, наметката и бримката, двете заедно опаково. И отново 3 бримки опаково, бримката с наметка опаково заедно. 3 бримки опаково, две заедно опаково. И продължаваме така до края на реда. В заключение, тази лека за изпълнение плетка, заради лекия си ажур, еластичност и красива текстура, притежава всички качества да има и зимно и лятно приложение и да украси всяка плетена дреха от гардероба ви. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!